Колко души бяхте вътре? Колко души бяхте вътре? 30 затворени. Лишени от свобода. И знаете ли приписване? Не е съвсем нормално си извикател дежурен, защото да дойде да види, че млекото е... Да се разпореди две вапли, защото и вапли дава. Примерно да се разпореди да млекото се яда. Точно така, да. И те видяха 10 полицаи, прибиха отпът. И наказаха 3 от тях с по 14 дена, 3 от колегите. От лишението свобода 3 дена. И реално, които са... Всички изявиха, ама... те ще ги извършат. По симпатия. За практично мърко. Само ме интересува едно нещо. Слизате вие в столовата. Да, не го обяснявах си, нали, преди малко. Да. 30-40 души решени от свобода. Да. И виждате, че млекото не може да се яде и потиснало. Така ли? Да те разбира. И вие оттам какво ще нещо викате? Не, оттам двама-трима отидеха при това, къде раздавах храна. Той какъв е? Затворник ли? Затворника, да. Да, и? И му казахме, че млекото е разтварено. Нали, да викнем дежурния офицер, съвсем спокойно му казах. Спокойно, да. И оттам той отиде, и старшината беше там. Чули старшината се бъди. Така? И дойдеха 10-12. Дойдеха направо в знак. Да, ни председаваха трето, друго млеко или примерно по 2 вафли, както дават, или там или 6 нещо не. Ама там... Старшината има ключи и съзнаха Старшини съзнаха. маска, защото там има столовара. Те ли съзнаха старшините, да ли? Да. А беха ли някакси екипите, двамата? Да, с бронирани жилетки, с бойния дров. Бойния дров, 10 души. 10-12 души. И без да обясняват, без нищо. Без да направо почнаха да ни пият. Те се питат за там, не се пита никой. Там не е като... Как направо без да... Ти кой как фанат върти и това е. Не се съобразят, който да ударят? Не. Върти спал. Гръб, глава, ръце, ръка на те. Мога да трепат некото? Не го трепат некото? Списат ги там, леко там с всички схиродини оправят се и това. Един затворен кръг. Да. От Широ Баджанак. Там ще върнем.